Днеска пак ще играем Clash Royale. И, както виждате, съм на 4-та арена. Имам Тесла, този елексир на първи левел, всичко ми е на първи левел почти. Minions Horde, Infertro Tower, Hawk Rider и това са ми картите, които имам от 4-та арена и са ми в дека и Теслата е на 5-ти левел. И като отворим крал честа, тук, горе, ще видиме да спреме клипа тогава. Хайде да почнем да играем. Молете се да бъде лесен, за да можем по-бързо да свършим клипа. Да не става чак толкова дълъг. И стига да говоря, нека да започнем с играта. Добре, я да видим. Големата пека има. Ще я пуснам. Ще я взел. Големата пека да пусна къс. Optifine. Взехме курта. Айде това да го спреме малко. Един казала така. Да разходим Тесла. Да се по-силната. Да разкази малко. Добре, това пусна балон. Каквото е слабо. Това пускам. Айде малко да спорите. Не трябва да се накрънча. Айде, най-накрая му свършиха те с кулида. И все, тая поне ми взехме една корона. Упаде. Да, корона. Все ги бъркам. И дано ми спадне легендарка, докато правим такова. Докато снимам.
Беше на такова. На 1%. И печелиме. Тъмън ще да пусна да се замръзат. Но се тая. Все пак спечелихме. Тези 3 корони. Сега чакаме. И сега още една игра с 3 корони. И следващия клипът. What? Какъв дек си я направил? Това да не е на първа арена. Извинете за безпокойството от мама, но все така. Айде сега по-крайте да вземе това. Лавхант! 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 Пускай го бързо, бе! Извинете пак, но мама не съм ми казал, сигурно не съм ми казал, че играя, че снимам. И сега ще скипна за малко. И така, завърнах се, извинете за случилото. Отварям двата честа, които имам. Този и крал честа. И самолет един от двата да ми спане легендарка Лавахант или Инферно Драгон. Един от двата. Хайде първо да сложиме Силър чест. Не. Гадост. Така. И за съжаление, нито една карта нова не ми се пана. И това мисля за този клип. Оставете един лайк нагоре и да не забравяйте да се абонирате. И другия път ще се видиме пак на 4-та арена. И чао от мене. Браточките! Абонирали сте се за Вената. Абонирайте се за Вената. И за моят канал, и за неговият канал на Вената. Чао!